места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. На 6 ноември 21 годишната Антония Чикова направи опит за самоубийство, скачайки пред товарен влак на гарата в Бургас. Влакът обаче не я убива, а прерязва краката й. Ничия земя. Разтърсващата история на едно момиче, което оцеля по чудо. Ще ви разкажем за Антония и челния изблъсък с живота, паралелно с този с влака в Бургас. Тоновете локомотивна маса отнесоха завинаги самосъжалението и мислите за онова, което можеше да бъде, но не е станало. Търсим отговорите на много въпроси, но искаме да ви покажем, че доброто може да победи. Трудно, без крака, с протези, но може. Тони вече има съпруг и дете. Има онази мисъл, която я кара да върви, колкото и невъзможно да е това. Но да започнем от причините, за да стигнем до картините от апартамента в Бургас. Тони, имаш една приказна история. За съжаление, тя тръгва тежко. Да. Разкажи ни, откъде си ти? Имала си и тежко детство, за съжаление. Да. Аз съм от село Буковлък. Там е моята майка. И братя и сестри. Общо сте пет деца? Шест. Аз съм най-малката. Най-малката? Да. В един момент родителите ти трудно се справят. Да, баща ми, когато аз съм се родила, баща ми в този момент се разболява тежко и не могат да ме гледат. И затова те остават в дом за деца? Да. Колко голяма си била още като бебе? Да, новородена. Дом майка и дете в град Плевен. Там протичат голяма част от годините ти, от детството ти. Да. Как беше там? Бях много щастливо дете. Там. Щастливо дете? Да. Хубаво детство имах. Те идваха ли да те виждат? Липсваха? Да, идваха. Помня, 7-ми клас, може би, бяха дошли да ме видят. Аз не исках да ги виждам. И даже имаше и момент, когато си бях в къщи при тях. 2-3 седмици бях в къщи, но не ми хареса обстановката и езика, на който говореха. Не ми хареса и избягах от вкъщи и отидох в кметството. И оттам се прибрах в селото Атлебен, дома. Там, където е бил дома? Да. Те са се карали, имало конфликти между родителите? Не, това ли никога не ти хареса? Не. Просто езика не ми хареса. Не езика, не може само пуснала. Не, че са се карали, ми... На цигански са говорили. Това те е притеснило? Да. Тогава не ми е харесало, че съм била ромка, че съм ромка, но сега вече не се срамувам. Това съм си аз. То няма от какво да се срамуваш. Така е. Освен това, не избираме родителите си. Така е. Мястото, където се раждаме. Да. Тоест, в 7-ми клас ти си опитала да се върнеш, за да живееш. Те искаха да живее с тях. Не съм искала аз. Те са искали? Да. Издържа 2 седмици само? Да. И те върнаха обратно? Да, в Тотлебен. Аз им казах, че си искам в дома. Там си свикнала, там... Да, там си много щастлива бях. Била си отлична ученичка? Да. Какво завърши? Паралелка, фризьорство. Значи сега си имаш хубава професия. Аз я имам, не я практикувам. Защо? Защото с протези на краката. Ще бъде трудно. Да, на крак не мога да стоя. Добре, ще стигнем и до протезите. Антония учи в техникум за фризьори в Ловеч. След завършването си заминава за Бургас. Със свои приятели успява да си намери работа на морето, където работи като сервитьорка 3 сезона в един и същи хотел в Слънчев бряг.
На 6 ноември Антония пристига в Бургас, като слиза на гара Владимир Павлов. Малко след това тя върви край релсите с момче, с което точно се е запознала и на което споделя, че се чувства самотна. В отчаянието си, че няма постоянна работа и приятели, Антония внезапно се затичва и се хвърля под локомотива на идващ товарен влак. Въпреки опита за самоубийство, момичето остава живо. Тя е приета за лечение в УМБАЛ Бургас, където лекарите ампутират двата й крака. Къде и защо и какво толкова много те срина емоционално, за да решиш да скочиш под влак? Еми, беше септември месец, един ден от месеца септември. Не се почувствах добре. Обадих се на майка и на татко. Майко и татко, чакайте ме на автогарата в Плевен. Те казаха, добре, моето момиче, чакаме те. Отивам с багажа, с такси, отивам на автогарата в Бургас и търся да си закупа билет. Но жената я нямаше там и аз не се чувствах тогава добре. И те ме усетиха, майка и татко, че не се чувствам добре. И аз знаех, че не съм добре. И търсих жената да ми продаде билет, за да си пътувам към Плевен. И ние намирам, аз тръгвам да я търся. Не знам какво ме е накарало да тръгна да я търся. И стигам до релсите и там виждам едно момче. И той ме заговаря и си говорим това. И си разказвам. Не се познаваме с това момче. Той ми обяснява, че не му харесва тук и така. Че не му харесва в България. И аз му обяснявам. Нещо му бях казала, вече не помня. Не помня. Идва влака и аз решавам, че ще се фърля пред влака и се фърлих пред влака. Това беше. Намираме се с Антония. Тя дава първото си телевизионно интервю. Преди началото каза, че е изключително притеснена. Тони, кажи ми как си. Чувствам се много добре. Чувствам се пълноценна. След като се чувстваш много добре и пълноценна, защо ти беше на 6-ти да направиш това? Просто не знаех какво се случва с мен. Беше ми много трудно. С кое ти беше трудно? Това беше изпитание за мен. Какво се случи? Какво се случи, че те накара да не се чувстваш добре този ден? Ами нещо лошо почувствах. Нещо гадно почувствах. Самотно. Ти си имала приятели, ти си имала работа малко до преди тази дата. Имала си място, където да отседнеш, в хотела. Защо напусна хотела? За къде тръгна? Имах предложение да отида на квартира. От кого? От Веси. Имах предложение да отидем на квартира. Това е твоя приятелка, така ли? Да, така? Позната, обща да. Позната. Да отидем на квартира, за да ни е по-лесно и на двете. Да не е по-лесничко и на двете. Тя учи. Какво се случи тогава? Еми, в един момент аз починах вечер. Нещо ми ставаше, имах чувство, че съм луда. Говорих си сама, не можех да спа сама. Говорих глупости, което аз никога не можех да повярвам, че до тая степен мога да стигна. Друг път случвало ли ти се такова нещо? Никога не съм била в такава депресия. Добре, кое породи депресията? Ти си имала работа преди това. Намерила си нова работа. Имаш приятелка. Не знам и аз. Не мога да го обясня. Трудно ми. Казваш, не бях добре. Да. Защо? Отчаяна? Отчаяна бях, да. Депресирана, може би. Какво те е карало да се чувстваш така? Липса на приятели, на работа, на... Не, аз си работих. И аз не знам как съм се чувствала. Тогава са минали 6 години. Просто... Точно преди 6 години, да? Да, 6 години са минали. Ми самотна, може би, съм се чувствала. Самотна. Тогава съм имала нужда от майка ми и от баща ми в този момент. Най-много. А това се случва в Бургас? Да. Ти по това време в Бургас работиш вече? Не, аз работих в Слънчев бряг. В Слънчев бряг си работила като? Ами има завод, не знам как да го обясня, завод за ябълки, за плодове. За ябълки, може би, беше. Да. И там работих.
И там не се чувствах на място и не ми харесваше работата, но я работих, защото нямаше къде другаде. Събрало ти се много. Да, на събра. Харесваш работата, сама си, да. Самотна си, да. Депресия. Да. И спонтанно решение хвърлянето. Да, не е умишлено, на момента. На момента го реши? На момента. Просто видях влака и това беше решението за мен. То си самоубийство това. Можеше абсолютно да те убие този влак. Да, така е. Ти си била с едно момче. Това момченце, с което беше, познаваш ли го преди този ден? Не, къде съдба беше. Запознахте? Съдба. На пътя се запознахме. Аз го попитах, къде учиваш, той ми каза, учим да се поразхода и аз тръгнах с него. И реших просто от много време аз исках това да го направя. Просто защо? Защо? Не мисли. Просто не исках да живея. А изпитването на такова състояние, което да те накара да се хвърлиш под влак, вероятно е много, много тежко, много, много отчаиващо. Но в никакъв случай не е положение, от което да се срамуваш. Защото в този момент ти си имала нужда от помощ. Да, аз се срамувах, но вече не. Срамуваш, защото не е била обмислена постъпка, да, много да. Глупава, наивна. Глупава постъпка. Глупава. Хора, които ме познават, знаят, са знаели, че аз никога няма да постъпя по този начин. От това ме е срам, защото сами имали доверие учителите в дома, в който съм била. Всъщност ти излизаш от дома? Да. Няколко години работя и след това става инцидент. На 20, 21. Да. Ти живееше по това време на квартира? Да, на квартира с приятелки бях. Не потърси ли някой, с който да говориш тогава? Не можеш ли да споделиш? Аз казах на една моя приятелка, че не се чувствам добре. И тя каза, че и тя не се чувства добре, и тя е в същото състояние, и така. Аз реших да си взема багажа и да си хода при майка ми, при баща ми. Ти беше решила да се връщаш при тях, за да живееш при тях ли? Да. Тоест ти бягаш от... Аз избягах от тях, но пак исках да отида при тях. Заради това, че... Може би исках да отида при тях, защото ми е липсвало. Липсваха ми много. Като подкрепа, като обич? Всичко. Като всичко? Да. И вместо да се върнеш при тях, си казваш, що пък не скочи под влака? Не съм казала, що пък да не скочи. Как? Ами... Как реши? Моментно. Не съм го мислила въобще. Моментно. Силна слабост и отчаяние. Да. Нали повече никой няма да се случи? Разбира се. Какво ти да става, не бих си посегнала повече на живота. Чувстваш ли сега вече подкрепата и ти ми казваш, започвам да живея втори живот? Да. Защо сега? Защото аз видях, че има добри хора, видях, че много хора искат да ми помогнат. Чувствам се обичана, чувствам се това, от което имах нужда преди да се хвърля на влака. Оцеляваш, ама с тежки травми? Да. Всъщност влака откъсва двата ти крака? Да. Бата ми крака. Появиха се хора, имаше кампания на 24 часа, които помогнаха. Да. Сега си с протези. Да. Трудно ли ти с тях? Трудно ми е. Не е лесно. Това са чужди крака. Нищо, че са мои вече, но чуждо тяло. Упреквала ли си се, че го направи? В началото да. Много си съжалявах. Еми, връщах времето назад, защо го направих, обвинявах се. Вече не. Вече не. А твоите близки разбраха ли за инцидента? Да, разбраха и даже майка ми беше до мен през цялото време. Беше в болница. Не знам дали през цялото време, може би 2 седмици. Нещо такова беше до мен. В по-големия случай беше до мен Николета Стоянова. Тя от ден 1 до край. Даже и след болницата беше до мен. Това е жената, която разбира за теб и ти помага. Да, тя беше неотлъчно до мен.
Без да искам да те връщам към болницата и към тежките спомени, обаче, чия беше идеята да се набират средства? Николета Стоянова, Тони, 24 часа. И 24 часа, може би. Не помня, това не го знам. Това кампанията на 24 часа. Това съм била нокаут. Да. Но си попаднала и на добри лекари. Да, много, да, спасиха ми живота. И мое вариант е да не съм сред живите. Много сериозна, да, травма след челния сблъсък, да, с влак. Да. А разбра ли кой е бил машинистът? Да и не. Това съм, може би след като осъзнах какво е станало, съм се лягала и съм си казала, не знам какво съм причинила на този човек. И много съжалявам за този човек. И се извинявам. Не съм го искала. Аз съм го искала, но не съм го мислила, не съм помислила за него и не знам как ще повлияе на неговата психика. Какво ще му кажеш, ако те гледа? Извинявай, не съм искала. Да му се извиниш? Да, не съм искала. Не съм и помислила преди това. Какво мога да направя за неговата психика. Може би пък някой ден ще се срещнете. Може би. Дано да не е побелял заради теб. Възможно е. Възможно е? Да. Това е много... Това е стресиращо. Много. Да. За мен е стресиращо. Камо ли за него? За него е по-големия ужас, отколкото за мен. Добре, че си здрава. Да, здрава съм. Сега съжаляваш ли, че... Да си била такова глупаче да... Не, не да съжалявам. Не съжаляваш? Да, останалото стана. Останалото стана? Да. Това направи ли те по-силна? Да. Може би има тези тежки моменти са били, за да стигна към това щастие. Към това щастие? Да. Нали вече не се отчаиваш? Не. Дори с най-големите трудности? Няма вече такива. Вече нямаш? Не. Даже и хапчета съм спряла. След болницата се запознава с Божидар? Не. Не? Не. А какво? След болницата почнах работа в младежкия дом. И вече 2018 година се запознах с Сдружение Социален център Бургас. И така и с всички постепенно се запознах. Бождар беше по-надалече от мен, просто го видях и това беше. Се запознахме и 4 години така само се закачаме помежду си майтапи. И така. Другото той да го разказва. Я разказвай сега. Ти като я видях, каза ли си това жена ми? Не, като я видях, понеже малко по-притеснителна. Викам, това е красиво момче. Ама викам, едва ли съм обърнал внимание, не съм предполагал. Отначе бягам етапи, пушихме и двамата, излизахме да пушим, никой не е предполагал, нито аз, нито тя, прият. И просто един ден ме звънни тя. Не, написа ме, дай си номер. Тя. Тя ти написа, дай си номер. Да. И ме звъни. Вика, айде излезем утре. Съвсем приятелски, показвам. Ти по това време изобщо не си смял и да си мечтаеш, да, че тя е жената, да, на живота ти. Те по приятелски излезахме. И ти? Като по-приятелски. Ти събра ли смелост да си признаеш, че много я харесваш? Да ти каза, тя първа напреца. Така ли? Да. А ти ли му каза първо, че го харесваш и че може да излизате заедно, че може да се случва, да, нещо? Да. Да. Тя беше първата, аз съм по-притеснита. Ти си стеснителен, добре, че е била тя. Да, но си била. Ми добре, че е била тя, да вземе нещата в свои ръце. Да. Иначе сега още щеше да я гледаш отдалеч. Да, така е. Щото си притеснителен. А ти какво харесва в Божидар? Щото е много добър и загрижен човек. Независимо
дали съм аз или някой друг, независимо какъв е човека от среща, винаги ще помогна. Това хареса в него. Да. И така започнахте да излизате? Да, едно кафе, второ кафе. И така, да, лека по лека. Лека по лека го докарахте до сватба. До сватба. А поне в сватбата ти ли предложи? Аз предлагам. Как го направи? Имаше, беше ли романтично? За мен писни за нея. Просто те имаше работа. И аз ви казвам, отида за разходя и центъра. Ние бегме двамата по център. Аз вече знам, че отивам да купувам пръстен. Аз съм мерил пръстена по котрето ми чую. А ти си го премерил, гледал си колко е голямо пръстчето. Избрал си го. И на 13 декември семейно се бяхме събрани и пред моето семейство. Крекна ги, предложи ги, така да да. Веднага ли каза да? Да. И сватбата е била доста красива. Да. Поне булката със сигурност. Да, много щастливи бяхме на сватбата. Там сте танцували, да. Пяли, веселили. Да. А на коя песен беше сватбения ви танц? Навървят ли двама? Навървят ли двама? Ето, значи си имате обща любима песен. Да, танцуваме на тая песен, ако има... Ако ни хвани любовната вълна. Това е вашата песен, ако ви хвана любовната вълна. Да. И път да няма, не ще се спра. И път да няма, не ще се спрат. Още за вървенето, след минути.